хора, аз съм хакерчето. Хакер Бегер, както съм известен в YouTube, но да сега няма нищо да правим. Но сега ще правим. Сега ще ми питате какво ще правим. Ще играем Subway Surfers, както и обещах. Махнах си хака, ама пак има толкова с пари, след тях хора, това не ми интересува. Но, почва. И сега започваме и да... И да. Да започвам, чакайте. Направо смешно. Това ли е съдбата, която майката природа ни отредила? Снимах началото тук що. Тя нинджа не ме кефи на мене. Не това бе. Не съм роден на земята само за да останаш. Роден съм за да бъда жив. И сега ще видите с кой ще съм. Ще отговорите ли на този зов? След това. Ще отговорите ли на този зов? Ей, Мейко, искаш ли днес на микроволна за много песни? Беля довършва по лоба. Минах си нивото за секунди, както видяхте. Всичко ми е ясно. Но, Франклин, Фил, има хиляда. Вижте колко е бърз. Този. Трябваше да кажа да кача скоро клип, но... Интересува хора, че си хъба ключове. Пък, че сме нинджа, която е стара и се пребива. Това път няма да използвам ключове. Шапката. Супер, за някаква шапка. Че това не... Не го чуя. Нищо, хора. Да. След малко ще говорим с YouTube Games, ако не стигнете. Ето, след малко ще му звънна. Ако той ми дигне, нека да започне. Так, почваме. Отиваме към Дидака. Ние печелим! Кой от вас е гладен? И не ме борете, че съм читър. И хора, съжалявам, че съм схватил.
хора, това ще е последният клип, както знаем. Казвам бай-бай, до... Тъпо ще ми стане без вас. Стоп! Няма какво да снимам. Това ще е последният клип, ето казвам ви бай-бай. Но както знаете, това ще е... Как ще пиша. Чакай, бе! Не, ако прави изключат. Добре, отиваме. Чакай, как спиш аз? И сега. Ето хора написам. Чакайте, от колко дни е не бил. И това е. Колко знаете. Чакай. Ти си лов. Кога? Какво? Какво? Не съм аз Алекс. Какво? Алекс мъртъв. Се. Ето спри, тук сестра ми му отписала. Аутре. Тук съм описал. Това е хора. Наши моите, вие ме питахте дали аз му описал и да. Чакай, кое? Светланка. Чакай. Алекс ви добави към тази. Да, хора, ето, това беше, чакайте, да, тук ще, чао.